Вдигаш, спираш. Спирам. Дигай. Да, добре. Давай, стикаш. Браво, сега тихо. Чуваш напрежението на движението. Окей, разбрах. Ясно. Спокойно е. Още напред трябва да вървиш. Закатване трябва да си в началото на поляната, за да може последният си final glide да си стигне поляната. Не е чак толкова голям. Прекрасно, добре се правиш. Супер ти е работа. Хората се справят перфектно, ти също. Като наближиш земята, раздръпни малко краката да... Не го спирай долу крилото, съвсем леко го убери. Даже да разкъсваш долу, няма никакъв проблем. Добре, стабилно. Юли беше едва ти готиния полет. Чуваш ме, предполагам. Това беше перфектно. Жалко, че нямаше, че не го въпнех, но беше като по учебник право на себе.